Галерия Арте представя живописната изложба на професор Станислав Памукчиев, озаглавена «Двама». Тя е разказ за човешката близост и обвързаност, за съдбовното отредено живеене с другия. «Двама» е биографията на душата и на нейната опаковка тялото в резонансите на споделеност и в изпитанието на времето. Тази серия двуфигурални композиции, рисувани 2023-2024, се завръщам в картиното пространство, сюжета и фигуралната метафора. Завръщам се към рисунка, цвят, маслени бои, живописване с експресията на класическия жест, отбелязва професор Станислав Памукчиев. Много лични, тези картини защитават разбирането за изкуството не като интелектуална спекулация или естетическа самоцел, а като откровение за преживяван емоционално-психичен и духовен опит.